Здраво на всички, втори ден от нашето приключение започва. Сега сме на остров Аваран Баду, на 10 км от нашия кораб. Добре дошли с мен на спътването на една от тинейджърските ми мечти, къщички над водата на островите Малдиви. Супер, релакси, спокойствие. Часът е 8:30 сутринта и температурата вече е към 30 градуса.
Слънцето е по-силно, отколкото в най-горещите дни е лято в България. Има доста опасни риби, съобщават за тях. Капат, що видяхме така, между. Не са отровни, май обаче капат правят рани. Тази вечер плаваме за първи път с кораба, нямам търпение, за първи път през живота си ми е да плъв по-огромно нещо. Сега корабчето, на което е в момента, се прикачи една долу и влиза на кораба. Горе по палата мога да направим по-ново кораче. И голямата котва запита в океана. Тази вечер издигаме. Така отиваме на пят кучи. Главните вълни. Дуза балерина. Таня, Таня from Bulgaria. Таня 3. Таня 2. Таня 2. Go. Yes, brava Tanja. Final. Stanimir. Faccio una sudata oggi indifferente. Stanimir. 3, 2, 1, Stanimir from Bulgaria. Ai, Stanimir, signori. E di nuovo. Moment. 3, I got 3. Moment. Yes, very good applause also for you. Thank you. Имаме една много интересна игра на кораба. Добавяме постоянно нос стол. Да видим кой ще стане накрая да успее да прокара по-тиши столове. 2, 3, 2, 1. Bye bye. World Championship. Yes! Wow! Incredible! Final with the Eagle. E allora, Tito, Rosa, responsibility. Una grande responsabilità. From Bulgaria, momento. From Bulgaria. E allora, everybody, tout le monde, tutti quanti, all'esame. Suspense. Oh! Costa Price! C'è ricca grada! Costa Price for you, Alan from Bulgaria! Applauso the winner! Il vincitore dei camion!
E allora signori, стига плажа днес, отново сме в каютата. А между другото, сега май не съм снимал в каютата. Огромна спалня, около 2 метра широка. А тук има две легла, които падат от стената. Това е климатика горе. Не се издушим така колова. Не взех каюта с прозорец, защото излизаше с по 600 лева, като е горе на човек. Не с прозорец. Майта. Да, от мен. А сега, готови за евакуация, ще тренираме евакуация. Ако не участваме в евакуацията, ще ни победят. Искам като тръгне кораба до вечера, утре се развихри буря на сред океана и да се хватим здраво. Ако може да се обърне кораба, ще е най-хубаво така. Да има адреналин, ще ми е скучно. Да се разтеят като Титаник. Да, като Титаник на две. И да умрят като Леонардо Ди Каприо. Току-що между другото спечелих една игра, която видях на видеото с топката. Благодарение на баскетбола, който тренира като малък, има доста добра координация с топката и успях да я прокарам между 12 стола, вярно. И тези участници стигнаха до средата горе-долу на играта. До седми финал. Но така, който не е финал в баскетбол. Ама ги уча, уча. Не се използват сензорите по време на бедствие. Тази вечер на фитнеса няма да се размине. Изпуснахме залеза. Сега ще кличим около кораба. Ето пише обиколки. Една обиколка 180 метра, 10, почти 2 км. Мислим да тичаме не повече от 2 км. Тук не сме да се отоваряме, кой знае. Thank you.
здраво отново в най-здравната част на кораба с мен на вечера ни. Наслаждаваме се на първото плаване. Ето му дирата отзад, открито море сме, пълен мрак е. Но е много топло. Може би минимум 25-6 градуса в момента. Утре вече ще сме в Шри-Ланка. Сега следва караоке парти. Корабът се клатушка много странно. Само с такия свят. Само с пинал поне две чаши вино. В момента морето е абсолютно спокойно. Представям ще почне да има вълни. Масите ще се тръкарят наляво на дясно. Утре ще на Коломбо. Кой има излишни пари за губене? Лесно,